нашето Майнкрафт оценяване, но този път няма да строим или да правим каквото да е, а ще експлорваме. Като в следващия епизод ще правим ферми. Единственото, което съм си взел, са една брадва, кирка, лопата, моркови и месо. Няма да изимам нито легло, ще експлорваме и през нощта и ще експлорваме 10-15 минути. А, да, относно моста, написахте ми в коментарите да си остане така. Благодаря ви. Там има два удавника, които се чудят сега дали да убия или да не ги убия. Абе ще... няма да ги убивам. Така... ще експлорна насам... насам... и там нататък виждаме савана, към която савана смятам да отида. Успявам, нали? Нали? Ууу, накосвам! Накосвам се съм убил още преди да съм започнал. Яш! Като храна съм си взел моркови и заешко месо, просто защото не успях да намеря друго. Няма да убивам тези зайци за сега поне. И нека разгледам... КОМ! Дано да намеря някъде някаква пирамида или село, в което да има следове, защото конете са ми любимите животни в тази игра. Винаги съм ги харесвал. И насам... а, да! Насам съм експлорвал и си бях отбелязал... ето тук път, да не се загуба, имаше нещо, мисля, че беше айрон. Ако не се лъжа, имаше някаква пещера. И нека проверим. Да, имаше цялко пещери тук. И да, това да съм го взел, защото не. Ух, накосвам. Надявам се да намеря пирамида някъде. Лама! Лама! Моя грешка, забравих за ламите. Те са моите любими животни в тази игра. Лама! Трябваше да си взема... трябваше да си взема... Йей! Имам си лама. Трябваше да си взема... пшеница. Или... не съм сигурен какво е да ламите. Знаем, че имаме лама, знам къде е. Някой път ще дойдем да си я вземем. Напишете долу в коментарите какво идеи за следващите епизоди, какво да правя. Защото честно не остава какво да правя. О, цикви! Имам няколко идеи и една ще... имам две идеи, които ще ги направя. Едната са ферми. А другата е една кула да направя. Харесал съм си място в другия свят. Направил съм я. И да, че... има какво да правя за близките 4 епизода. Без този. И тук има много странна гора. В смисъл има акация в... не знам как се нарича този байом. И напишете, ако искате да строите някакви неща. И още пустиня, колко яко, но можете дано да има някакво нещо като пирамида, умолявам те. Дано да намеря нещо, защото ако не намеря, ще бъде много тъжно. И също така относно клипа на Free Fire, както ако сте гледали, видяхте, че накрая съм сложил няколко опенинга. Съм сложил няколко спининга. Това е защото... аз ще да го кажа по време на клипа на Free Fire, но се ядосах. Как ще падна по този начин? Но се ядосах на този... ядосах се
забравих да го спомена. Това са няколко спина, които бях пуснал преди доста време и сега просто ги добавих в това видео. Надявам се да не си загубя айтемите, защото ще бъде много гадно. Няма да повярвате колко време търсих тези зайци. Когато си трябва зайци, не можеш да намериш зайци. Добре, как може да няма нещо като пирамида или село? Макар че не харесвам селата, но не бих отказал едно. Крипър, разкарай се от мен. Разкара се. Добре. Яш. Така, на къде сега? Штръгна нататък. Зомби с... О, добавник, не, ще само добавник това зомби. Зомби с фул, да... Дайм голден броня. Може да вземи... Добре, защо не ми дават парчета от броните си? А това е хъск с... Златна броня. Yes! Една пирамида или нещо. Този епизод ще продължи, докато не намерим пирамида. Или... ще продължи до 25 минути. И ако до тези 25 минути не сме намерили пирамида и не сме експорнали, ще спра видеото директно. И насам пак има савана и отново има пустиня. Ега ти си, да човек! Какви са шансовете? Само савани и пустиня. И малко от това с олка. С олк дървото. Дано морковите да не ми свършат, защото ще бъда зле, ако свършат. Стига, човек! Чакай, защо така не ме атакува? Това беше странно. Бих казал, то е доста странно. Не ми давай нищо. Отново има савана. Не знам защо по дяволите става така. Так не ми изтече хънгъра, проклето зомби. Тук има някакви пещери. Нищо интересно няма за сега. Де има там нея все пак? Мари. Ти не си позначил тази пирамида? О, не. Браво, че не си чупи това. Не е добре. Сега, чупи. Нещо? Някакво зомби? Нещо? Не. Окей. Има честове. В същия сервер бях попаднал на... То хубаво има честове, ама аз и такова не си взех. Yes! Се зло! Златна ябълка!
омразяване 2. Не съм точно, не съм сигурен какво това. Ще взема тази конска броня. Следващия чест. Златна конска броня, gunpowder и паяжини. Другите неща не ми трябва. Диаманти? Не. Пламък. О, мисля, че това е за още едно седло. Оле, колко съм се слишчима седло. Сега, ако икон се намеря... Аз не намерих, между другото. Още едно седло. Йей! Това не беше най-добрата пирамида, но съм щастлив от нея, защото намерих доста готини неща и тук и обратно, не? Да. И сега от тук... Хоп, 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 хоп. Сега ще бъде добре да не умра с тези неща. Защото си ги искам. Не знам, предполагам, излизам от колите. Не, тук няма нищо. Добре, имам ли някакви блокове? Не, момента. Няма да ми стигне, предполагам. Средновековни методи за строене. Взехте, взехте. Сега откъде... Ау! Аз съм истински идиот. Направо тази кула тук ще купя. Грява слънцето, да заразва луната. Това е добре. В тази пирамида нямаше кой знае колко лоши неща, между другото. Хареса ми. Сега, ако намеря и други, също така е хъска. Там има някаква светлина, предполагам лава. Но нищо няма да ме спре да проверя, да стреля зомбито. Yes! Плана се получи! Застреля зомбито! С лопатата! Умри! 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 Ма той продължава да застреля зомбито! Дай сега и ти! Това беше най-яката битка, която съм правил някога. Лава ли? The floor is lava! Boom! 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 Yay! Да, лава е. Сега, ако намеря кон, ще бъде добре. Защото искам някакъв по-бърз превоз. Също, аз имам седло. Мога да си красна въдица. Имам и морков в себе си. А, видях прасе. Дали ще? Не. Може би... Да знаете какво? 3 седла ли имам? Имам 3 седла. С тези 3 седла, по-дължно ще похави едно седло. Този моят сит е пълен с пустинни савани. Какъв е този сит, където ми се падна, не знам. Така, и сега тебе се правя на пъчки. Хоп, хоп. Бум. Сега беше. Така. Да, окей. И сега мога ли? Yes! Окей! Okay. Пара!
съм. Мисля, че се връщам. Хайде бе. Опа, извинявай. Йой! Бум! И бум! Йей! Има си бумиран кон! Който кон е бавен? Не ми пука, имам си кон! Кон бе, кон! Аз да не би да се върнах! Защото това място ми се струва наистина доста познато. Защото там имаше и лама. И то същата лама. Момент, има само един начин да разберем дали съм се върнал. Не, добре. Това не е моето място. И сега нека се опитаме да се върнем назад. Да, и тази водица, защо я използвах изобщо, беше ми безполезна. О, пръсе! Добре, сега мога ли да сложа се долу? Йей! Това е яко! Това е яко! И сега ако съм на коня и прасето приближи ли се? Йей! Имам си кон и прасе! Щастлив съм! Идваш ли? Е, но прасето е бавно. Тука бе. Добре, хора, това смятам. Мисля, това да бъде краят на този епизод, защото ми казахте да направя по-кратки... Не бе. Казахте ми да правя по-кратки видеа от сорта на